чак, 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 чак. Снежанка и седемте чучета. Адена има едно време, много отдавна, била и крава и кралица, които властвали на далечна земя. Кралицата била много лукавна и се красиво момиче. Единствена му къвшилата била, че кралицата се родене, а много искала. Един зимен ден кралицата седяла на своя дворец и шила. Изведнъж видял странна детица и сеснала кралицата. Кралицата се родила и случайно се била праста капка кръв паднала снегът пред столица. Докато гледала капка кръв сова, тя се върнала бебешко лице. Кралицата ахнала и си помислила: о, Бог на снега, колко искам да има дъщеря, с кожа бяла като сняг, коси червени като кръв и коси червени като ланос. Скоро след това кралицата се всеки на същото време заболяла. Но къде е колани, обаче нищо не помогна. О, скъпа, не се да лоши, а се и тяра. Скоро някой виждал на дете ще се сбърнем. Да, скъпи мой, надява се на най-доброто. Ние сме благословени. Нищо няма да се обърка. Скоро дошла пролета. Навсякъде се тери цветя, сякаш ще се готи за раждането на бебето. Щом денят не вижи, кралицата ахнала още повече. Това хубаво години, слънцето светило така, сякаш истинска зеловица с един ден. Кралицата седела красиво момиченце, с кожа бял като сняг, коси червени като кръв и коси червени като ланос. Кралица моя, ти си най-красива на света. Моля те, не ги обещавайте, защото на всяко пълно желание. Благодаря ти, скъпи, но излиза, аз съм най-красиво момиченце. О, скъпа, ти си бяла като сняг. След това аз ще накръстя Снежанка. Обещай ми, вечна кръво мой. Винаги всеки. Обещай ми. Никога няма да такова за мен. Винаги ще се опитам всеки. Каквото се е струва, скъпа. Не вълчи, кръво мой. Споко, любов, моля. Споко. О, скъпа. Моля те, не ги остави сам. Някои години кралец скърбява несмълната кралицата. Той само със солена Снежанка, но без повече била кралски това. Осъзнал, че бе да си дъщеря, докато расте и да решил пак да е служени. Новата кралица била коланя, но също така била много рогатна и също къща. Изражавано женология, която се завърстия краят. Освен това, била ръжево огледало, който винаги казва истината. Все едно видяла иска да я чуе. Огледало на стената, коя е най-красива на земята. Ох, кралице, ти си най-красива на света. Така ли? Много ти благодаря, ти скени. Времето минало и Снежанка си е се и по-хора. Превърнала се най-красивото момиче в цялото кралство. Мащаха да се разжена красотата й. Огледало на стената, коя е най-красива на земята. Те карите си да не си зла най-на красота, но Снежанка най-красива на света. Как смееш да говориш така, глупак такъв? Извинявай, но се застанем да казвам истина на господарка. Кралицата пообяснява и сикава улица. Вземе ти Снежанка в гората, опиня. И то си цели за доказателство. Да, господар. Кралицата не е за кралство. Бе, момиче си сики. О, красиво момиченце. Не
всеки желящ. Бягай коня можеш и да не лъщи туалеца. О, момиче мой, майката ще не каже да го убие. Ще изписам нещо. Сега, бягай. Снежанка оставя за съпруга, а он се седем на кралицата. Сега аз съм най-красивата. Снежанка оставя съпругата, а ловецата кара за всички деца. И се като бъде камъни. Птичето възстани камъни, за всеки около нея са забравили птичките. И повече всеки поводи на всеки. Изведнъж видяла странна къщичка и в птиците без тропите късмета. Къщичка с бяла покривка и на масичка чиника с 7 малки чиники стана в тях. До стената имам 7 ликотца, подедени с рица и с пълни с дявола. Снежанка била много хапнала зеленчуци и хляб, във всяка чиника, във всяка чашка била мляко. Сега също не было. Се стъмнил, собствено да къщата се наде чучета, те я купали, сад в планината. Птицата се пита да се поди Снежанка, но тя не спяла дълбоко. Щом чучетата влезе, разбяла, че някой е бил там. Кой седя в стола ми? Кой ял чиниката ми? Кой щупил хляба ми? Кой вземал зеленчуците ми? Кой е ползвал виличката ми? Кой е бил чашката ми? А седите чучета, всеки била красиво момиче. Някой спи в леглото ми. Седите чучета, всеки. О, небеса! Момичето толкова е красиво. Шш, нека те спи. Пазете тишина. Чучетата се спава по леглото й. Но сутринта Снежанка не забуди, а когато чучетата се изплашила. Чучетата се само леглото й. Не се те лужи. Ние сме чучета. Ти си нашия дом. Как се казваш? Името ми е Снежанка. Как спомена нашия дом? Снежанка е всеки. Чучета е всеки касари. Ако си всеки прелеш, имаш и живота. Прелеш, шиш и претеш и продължиш чистота, можеш да останеш с вас и ще има всичко, което ми е нужно. Да, здраво да се сте. Така Снежанка всеки. Всяка сутрин те е планира да славно, вече и се върши от дома, а Снежанка била сходила и изчистила. През деня купане прави само дичките коските, с които често си играева. Огледало на стената, коя е най-красива на света? Къщица си родене си съм най-накрасота, но Снежанка е планината и седете чужета оставил най-красива на света. Не! Това чета си бот, вече ми съгал. Ще науча богата, а в момента и всеки. Но как? Кажи ми как? Тя се знаела, че небро се ще ушила огледалото. Кралицата й мислила, как да се умея на Снежанка. Накарала и хупнала. Отишла лъскати камени, където никога не всеки, а била отрона ябълка. Ябълката била толкова мръстена и поканила тонна, че умея си на Снежанка. После на кралицата пак се обила, но се беси. Отишла всеки Снежанка била кола по сърце. Коя си ти госпожа, какво да направи с теб? Отвори вратата, красавица. Аз съм много бедна жена. Ще й дам пряна на ябълки и ще помоля себе съопиещи се плук. Не било да попускаме никога. 7 чучета стоко ми се бениха. Аз съм съгласна. Ето, ще й дам прясна и вкусна ябълка. Замяна са бърче хляб, миличка. Стомна Снежанка била хубава лъска ябълка, не окладала стои. Затова
отидеше в кухнята, взе коя, се опрясно изпече хляб за чучетата. Дал го на страницата и замена се ябълки с тях. И хаба отваря ябълката и падна му на света. Сонната крицата паси било на себе си, бяла като сняг, червена като черен като банос. Следвам те чучета никога няма да се будя. Веднага свана туреца се стане в огледалото. Огледало на стената. Кажи коя е наказила на земята. Огледалото най-сетне дава шивания отговор. Ти, карица мое, ти си най-красива на земята. Когато чучетата се прибрали вечерта, открили на Снежанка на земята. Тя вече не дишала. Била мъртва. Те не изправили и огледали навсякъде. Говорили и накрая заплакали. Но нищо да му помогнал. Мината Снежанка вече била мъртва. Положила нея слановете и седните чуши да се едни и плакали един ден. Смята ли на всеки на Снежанка е перила си цвят. Не можеш да останеш черна за семя. Нека те остане била още. Навряд ли ги посече на всеки цялото кралство. По лошото време сама пулка с писани ръкое. Тук почила принцеса Снежанка. После оставили колючата младината, се мога животетицата и да се скърпят с Снежанка. По същото време същия принц Димбо и един принц дошъл на бо. И видяла са правилните чучели луче на шони, поистъкани курчета. След се чуди какво стана. Принца се китарите. Той не го се че и всеки. После към обърнал към чучетата. Позволете ми, всеки. Ще ти дам всичко, но искам нея. Няма да подадем всичко на света. Моля, дайте ми. Ако не ни власти, ще изсигне. Ти утре си. Какво ще правиш с нея? Ще ми прочитам езики, но няма да успееш. Но добри на чучета. Това е всичко и имаш на тебе всеки. Но какво стана? Един тя се спънала и парчето в на ябълката всеки ден. И всеки. Че това е принца с всеките. То ще искаш някъде ще. Принца целува на Снежанка и точно тогава Снежанка била отворена очите си. Много се очудва да се бе. Не са, аз къде са? Ти си с мен? Аз съм принц. И принцът да я разказал какво стана. Майчице! Но си време се каза, тя спрях вън. Но защо? Ти си момичета са нищо ти. Обичам твоята ловенеца и си е на кралица. Да, прекрасна принце. Но първо иска да иде баща си. Той е за целия град. Чух, че баща изкупил някъде и народи не е с кралството. Това сигурно се замемащеха. Моля те, намери нещо да го намери. Добре, нека да се въведе и да потърси. Принцът си взел с губения невинните баща. Укрил кралството и сана за кралицата. Тореца укри тайна на слано, да не е баща и на всеки. После и на всеки повече никой не е видял. Край да ни всеки. Съответно церемония на Снежанка била повече в луките и всичките живее до края на дните си.